Доцент Петър Шишков е пристигнал с микробуса си в склада на гара Елин Пелин, за да вземе пиротехнически средства за събитие. Самия взрив е започнал в, как да го нарека, офиса, не в складовете. За да стане зарята се свързват, има кабелчета, които се отделят и се вързват едно за друго. В процеса на това нещо възниква, поне така аз го знам, нали? Така ми го каза човек, който е бил там на место. Е станал взрив, който е изхвърлял дъщеря му на 6-7 метра извън сградата. И той дори е помагал да я натоварят на линейка. Според дългогодишния началник на пожарната обаче, грешка на опитен човек като Шишков е малко вероятна. Същевременно един от охранителите на обекта е бил издирван от полицията. Аз останах много радостен сутринта, като разговарях с нашия министър и той беше изненадан от моя въпрос. Къде е охранител? Вика, жив и здрав. И най-интересното е, че без да се обади се е прибрал сам в къщи и е издирван след това. Това е доста любопитно. Защо не е подал сигнал? Вижте, той е късметлия, че останал жив в такава ситуация. Не знам точно кое е най-правилното да направиш. А към момента и пожарникарите на място не могат да влязат в телещите складове, за да потърсят следи от издирваните хора. Оптимистична, реалистична версия ще е. Оптимистичната е, да речем, утре да можем да влезем вътре в обекта. А реалистичната е като че ли малко по-дълъг срок. При подобни ситуации надеждата е последното нещо, което изоставяме. Подобни складове имат специални помещения, в които евентуално могат да се укрият хората при някаква ситуация. Но си спомня за трагедията в Горни Лом преди 10 години, когато взрив изпепели завод Миджур. 13 човека загинаха наведнъж, без да намерим от началото нито парченце остатък. За новините ОНР, Християна Стефанова.